Здравейте, добър ден! Започвам първият от няколко извънредни планирани епизода, подготвителни на днешния епизод на Контракоментар. Първи ми събеседник ще бъде народният представител Ивайло Мирчев с листа на Демократична България от 47-то Народно събрание, сега действащото Народно събрание. С него в експедитивен режим, динамичен, ще обсъдим ситуацията от тази сутрин, свързана с доставките на газ за България. Ето го и него. Иво, здравей! Благодаря, че прие поканата ми. Благодаря за поканата. Слушах внимателно брифинга сутринта на енергийния министър. Той каза, че доставките към 9 часа не са нарушени. Има ли информация, не са намалени обемите? Има ли информация сега, в момента разговаряме с теб 11:20 в момента, има ли газ от Русия към България? Няма информация за промяна, но това не е най-важното, защото Газпром е потвърдил, че спира доставките и за Полша, и за България, въпреки сигналите, че физически в Полша не е спряно подаването. По-важното е, че правителството е подготвено. Много давна бяхме наясно с този сценарий и съответно има план доставките в пълен обем да бъдат заместени. Руските доставки са алтернативни, може би на малко по-висока цена. Това вече е въпрос, който в бъдеще ще се реши, но няма да има никакъв проблем с доставките за България. Това е сигурно вече. Путин преди време беше казал, че Русия е надежден доставчик на газ. Това решение да бъде спрян газа от инструмента за геополитически шантаж, както го определя енергийния експерт Михаил Крутихин, Газпром. Това решение е в нарушение на договора, който България има. България по никакъв начин не е предпоставила подобно действие от руската страна. Дори повече разбирам от енергийния министър, че сме предплатили обеми предварително. В този смисъл, какви са политическите действия, които законодателната власт може да предприеме, за да развърже ръцете на правителството да действа в тази ситуация? Например, преразглеждане на условията, да речем искане на по-висока транзитна такса или подобни действия по отношение на така наричания от Борисов балкански поток, който по своята същност е продължение на турски поток през България. Или така наречен руски поток. Истината е, че изпълнителната власт е абсолютно развързана. Тя може да предприеме така доста широк спектър от мерки. В това отношение в Народното събрание, в коалицията има единодушие. Аз мисля, че няма да има никакъв проблем, включително да има преразглеждане на транзитните договори, които са към Сърбия и към Унгария. Тръбата си е българска, както всички помним, благодарение на господин Борисов, всички ние платихме 3 милиарда лева за нейното изграждане. Така че България като инструмент, като инструментариум има доста широк спектър от действия, които може да използва. С оглед на ситуацията, може би е време България да реагира доста по-твърдо и да покаже на Русия, че с този шантаж, той рекет средновековен, който се опитва Путин да прилага на България, трябва да се приключи. И да разбере Путин, че не може просто някой лудо човече да си играе с кранчето на природния газ. А какви са алтернативите? Днес и в сутрешните емисии на телевизията се показваше една карта с възможните входове за България. Какви са де-факто алтернативите? Втория въпрос, разбира се, какво би последвало, ако да речем България преосмисли по някакъв начин транзитирането на газ, именно защото руската страна е едностранно и в нарушение на договора прекъсва доставките? Алтернативите са много. Така, има някои, които са изключително преки, други, които са в процес на договорка. Сега тук има разговори, които... Аз съм заместник-председател на енергийната комисия и не мога по никакъв начин да кажа всичко, което сме коментирали, обсъждали като разговори с други страни, но това, което според мен може на този етап да се каже, че са взети всички мерки, има разговори с много държави и количествата са практически осигурени. Работа на енергийния министър е да ги каже в конкретика, както и на ресорния вице-премьер Асен Василев. Защото така, ако мога да спомена това, че България не просто ще се задоволи собствените нужди от природен газ, България ще се превърне от една от входните точки за природен газ към Западна Европа, след като продължи политиката да не зависи по никакъв начин Европа от Русия по отношение на метана. Това е изключително, изключително важно и е в резултат на работата на това управление в последните месеци. Много срещи, много разговори в различни страни, много така, да не казвам натиск, но лобиране в посока
на това ние да сме независими от Русия. И трябва да ви кажа съвсем откровено, като следейки процесите в годините, за първи път не се случва това наистина. До сега беше една имитация на това, че правим диверсификация. От 2009 година Бойко разнообразява доставките на газ. Така ги разнообрази, че през 2021, когато обяви диверсификацията завършена, България всъщност 95% от газа си го вкарваше от Русия. В момента този процент е около 70%. Надявам се, ако всичко е наред и няма причина да смятаме за нещо друго, въобще до края на годината България да има голям брой набор от доставчици, да не зависи от нито един от тях. Доказали сме се като изряден платец и не вярвам да има никакъв проблем. Добре, това условно наклонение в бъдеще време, то е вероятно би звучало успокоително, ако все пак не се вгледаме в детайлите. Доколко наистина е реалистично да мислим, че тези 70 или 80%, за които ти спомена, могат да бъдат заместени буквално в рамките на, ако не дни, то поне на седмици, да бъдат заместени с алтернативни доставки и откъде биха дошли и какъв би бил този газ? Абсолютно никакъв проблем, тъй като България е изключително малък консуматор на природен газ. Нашите 3 милиарда, 3,2 милиарда кубични метра са практически нищо в сравнение с това, което консумира една Германия или една Италия. Дори една Унгария, която практически почти всеки дом там е газифициран. От тази гледна точка, най-вероятно на първо време от Гърция ще дойде газ, с който ще бъде заместен руския. Хубавото е, че става дума за 50, дори повече процента, по-малко количество в сравнение с това, което консумираме през зимния период. Основната причина са топлофикациите. Така че няма да има включително ограничаване на индустрията по отношение на доставките на природен газ, което е изключително важно, т.е. няма да бъдат предприятията затруднени. Работи се по това да бъде постигната и по-ниска цена, нещо ключово, изключително важно, ако не за адекватен компенсационен механизъм спрямо бизнеса и домашните потребители, но трябва да си кажем истината, бъдещето не е в природния газ. Въпреки че това е една друга тема, съветът ми към всички е да използват други алтернативни възможности, като термопомпи, а не котли на газ. Това е въпрос на някаква енергийна, цялостна енергийна стратегия и управленска и законодателна, което няма да стане в близките дни, седмици, дори и месеци няма да се случи. Тоест, ако правилно те разбирам, алтернативата е през Гърция. Основната алтернатива е през Гърция. В момента през Гърция, защото има възможност и през Румъния, тя е малко по-сложна, но основното е през Гърция, докато стане гръцката връзка. В момента, в който стане гръцката връзка, вече България няма да има абсолютно никакви проблеми да получава газ от най-разнообразни източници. Добре, наистина е голямото решение. Прави се всичко възможно, в момента няма никакво изоставане по отношение на строежа на гръцката връзка и се надяваме късните летни месеци оттам реално вече да потече газ. Добре, в този ред на мисли, понеже спомена спадането на зависимостта, аз съм чувал мнения на експерти, с които съм склонен да се съглася, че всъщност от целият енергиен микс около 17 или 18% е делът на газа, а от този дял около 70-80% е дела на въпросния руски газ. Това ли казваш, че е абсолютно възможно да бъде преодоляно от България като зависимост? Абсолютно, абсолютно. Практически от нашия договор с Газпром приключва в края на 2022 година. Газпром, разбира се, не го изпълнява. По никакъв начин България не е длъжна да подновява този договор, защото има доставчици от Азия, но пак да кажа, че това предстои енергийния министър да обяви, не е редно аз да го обявявам. Да, да, да. И там да влезем вече в конкретика, мисля, че новината за България ще бъде доста добра, защото всъщност ще имаме доста доставчици, доста различни. И не се налага по никакъв начин ние се връщаме към Русия, освен ако войната не приключи, Русия не бъдат свалени санкциите, въобще политиката към нея не се придвижи в някаква друга посока до края на годината, което на мен в момента ми струва по-малко вероятно. Но хубавото е, че България може
да посрещне 2023 година, не просто да завърши 2022, да посрещне 2023 година с един газов микс, който въобще не включва Русия, като потреблението пак е в рамките на около 3 милиарда кубични метра, без да страда индустрията, без да страда домашните битовите абонати. Добре, ако все пак влезем в една по-мрачна хипотеза и се наложи да речем тецовете да минат на мазут. Чувал съм, че има и такава опция. Доколко бихте се разбрали с партньорите в Зелено движение, чието съпредседател е министър на екологията Борислав Сандов, доколко подобно при форс-мажорни условия действие би било приемливо за част от коалиционните партньори? През 2009 година, когато Путин спря газа за България, софийските тецове и не само софийските направиха точно това. Те минаха на... Но сега зелените са във властта. Да, но всъщност става дума за форс-мажор и аз не мисля, че това по някакъв начин ще бъде особен проблем, но не мисля, че ще се стигне до такава ситуация. Ако приемем, че това е най-лошия вариант и по някаква причина има дефицит на природен газ в страната, мазут е алтернативно решение, въпреки че особено в рамките на София, това означава доста по-сериозна запрашеност и доста екологични проблеми. Въпреки всичко, аз съм убеден, че ние ще успеем да се справим, не заради друго, от месец се подготвяме, практически откакто това правителство е на власт и това управление. Един от основните акценти беше как да преодолеем зависимостта от руски енергоизточници. Между другото, тук АЕЦ Козлодуй също влезе в този казус. Той е много по-интересен, даже много по-сериозен, бих казал, защото става дума за 2 гигавата чиста енергия, за което също трябва да осигурим ядрено гориво, което евентуално да не е от Русия. Добре, ще говорим сигурно и за това, когато му дойде времето. Негативният сценарий с лошите екологични действия, примерно тецовете да минат на мазут, със сигурност зависи от състоянието на нещата в България. Говори се за Чирен, че всъщност е почти празен. 17-18% е празен. Какво е състоянието на хранилището и какви са обемите, които има там в момента? И разбира се, последващия от това въпрос, защо не беше нищо предприето да се напълни, ако наистина става дума за под 20% в момента обеми запълнени в това хранилище? Проблема, факт е, Чирен в момента е на около 18%, което не е достатъчно. То ще е достатъчно в рамките на тук на около месец Чирен да покрие всички разлики в флуктуации. Ако Чирен в момента беше на 80-85%, ние смело може да кажем, че до есента щяхме да изкараме, но всъщност Чирен не работи така. Чирен работи или в режим на пълнен с газ, или в режим на консумация. Когато работят топлоцентралите, тецовете, и те консумират изключително много газ, Чирен, всичко, което като запас е било натрупано в Чирен, се използва за работата на самите тецове. От тази гледна точка винаги цикълът в България е бил следния. През лятото се нагнетява газ в Чирен и когато започне отоплителния сезон, то природния газ от Чирен се изпраща към топофикациите. Това е свързано с и икономически ефективното купуване на газ, тъй като през лятото газа е евтин, през лятото се нагнетява, през зимата е скъп и се използват запасите от Чирен. По този начин постигаме в България по-ниска цена на метана. Разбира се, тази обстановка променя доста неща. Чирен сега, може би в рамките на около 2 седмици ще мине в режим на отдаване, за да покрие резкия спад от който от Русия, за да не може да не се нарушат доставките за индустрията. След това трябва да стартира процеса на нагнетяване в Чирен и трябва да намерим източници за това. Това също е планирано, за да може да посрещнем зимата по един спокоен начин. Действия, свързани с противодействие на решението на Газпром едностранно на практика в нарушение на договора и не спазвайки договора, който България има, предполагат първото нещо, което предполагат е съгласие, политически консенсус. Сигурен съм, че в рамките на управляваща коалиция няма да бъде постигнат заради БСП. В този смисъл, близки ли са ви позициите с ГЕРБ, основните протоантагонистите, или не знам какъв е термина точно, на Демократична България като мотив за политическо съществуване?
Ами ГЕРБ през последните месеци така взеха доста остър евроатлантически завой. И от тази гледна точка дори трябва да се абстрахираме въобще от политическите партии. Тук става дума за национално отговорни решения. Това не е някакво клише. Или ще си играем на някакви политици популисти, или ще се взимат истински държавнически решения. Да. В момента трябва да бъде защитен интереса на страната и всички сили трябва да бъдат спрегнати в това. Добре, и вървим Ако към края. позволиш, Да, се не, извинявай, ако слушам, позволиш, слушам. да опитам да го представя най-просто. България потребява 3 милиарда кубични метра. От Азербайджан ние трябва да вземем тази година около 1 милиард. Около половин милиард можем да вземем от втечнен газ, през гръцки терминал за втечнен газ, което прави 50% от общото количество. Останалите 50% можем да си купим от борсата на спот цени и да си доставим в България. Това е въпрос на добра организация. Можем, ако предприемем действия сега, ако се задълбочи тази криза и Путин просто реши да включи и други страни в проблема, който създава съвсем умишлено, за да спечели на своя страна някакви преимущества, някакво да има, нали, териториално или икономическо, тогава нещата може би ще са по-различни, най-малкото заради разликата в цените. Ако се увеличи търсенето, ще се увеличи и цената, разбира се. Предприемат ли се действия, това е въпроса, предприемат ли се действия в тази посока проактивно сега, независимо дали ще е спрян днес или няма да бъде спрян днес газа от Русия? Предприемат се, и тук идеята е за обща европейска покупка. Т.е. не България да купува от една или втора страна, Европейския съюз да купува, Европейския съюз си разпределя вече количествата. Тук единственият проблем, който може да настъпи, и той е много сериозен, и трябва да му обърнем внимание, ако Путин реши да спре газа на цяла Европа изведнъж, тогава ще възникне дефицит, цените ще скочат до небето, ще възникне огромен дефицит. Това е тотален форс-мажор. Ние много трудно можем да реагираме на нещо подобно, при положение, че нямаме собствени източници. Точно по тази причина ще гледаме бързичко да напълним Чирен, за да може да имаме този буфер, който евентуално е едно подобно шоково спиране. И това е най-лошия вариант, всъщност. Може да осигури. Но тогава никой не е подготвен вече в Европа, според мене. Говорим за целия Европейски съюз. Правят се стъпки, Румъния да си повиши добива, Норвегия да повиши добива, но това по никакъв начин няма да бъде достатъчно. На Европа ще й трябва поне 2-3 години, за да се освободи напълно от руския газ, като ангажимента е, че може би до края на годината Европа ще може да реши около 50% от този дефицит, което, между другото, трябваше много давно да се случи и много от нас го говориха във времето, включително и ти. А решим ли е политическия въпрос, свързан с евентуално възобновяване на проучванията и още по-евентуалния добив на шистов газ от района на Българското Черноморие? Не е коментиран в момента в коалицията, но така, това е тема, която със сигурност трябва да бъде и проблем, с който със сигурност трябва да бъде разгледан. Добре, и може би последния въпрос, в зависимост от отговора ти. Арбитраж. България има лош опит с непотърсени санкции от спрямо Газпром при един друг арбитраж, по-ранен от Европейската комисия. Полша беше страна. Въобще, адмирации за поляците, какво правят тези хора, но у нас обсъждали са този вариант в момента. Разбирам, че е прекалено късно от рано, прекалено рано от снощи до сега, но би трябвало да обсъждам този въпрос от самото начало на войната минимум, защото се знаеше, че Русия рано или късно ще прибегне до инструмента, политически инструмент, спиране на газа. Та, обсъждани са тези въпроси, България да потърси някакъв арбитраж и какви биха били евентуално основанията и исканията? Не спазване на договора, какво точно? Разликата е, че просто България, Полша, т.е. никога не преклони глава. Не се сниши. Имала винаги много последователна политика, за разлика от България, която така, Борисов се обръщаше на всяка страна, на която... Не, че и част от управляващите в момента не са в същата позиция, говоря за БСП. Така, само че този път арбитраж ще има. Ние ще направим всичко възможно, по никакъв начин няма да се снишим, това е абсолютно сигурно. И ще настояваме Русия да си плати за това, че не изпълнява подобен договор. Всъщност, ние трябва вече да разсъждаваме по един друг начин за една независима енергийна България от Русия, защото това на нас не е набивано от
десетки години, колко сме зависими, как благодарение на Русия се случват всички енергийни проекти. Не, в цялата енергетиката, като започнете от природен газ, минете през петрол и стигнете до атомната електроцентрала, ние всъщност нужда от Русия нямаме. И това всичко до сега е било единствено въпрос на политическа воля и на политически приоритет. Сега, от няколко месеца, с началото на това управление, това е абсолютен приоритет. И аз съм убеден, че още до края на 2022 година ще бъдат ясни резултатите. Не само това, активно се работи и по другата тема. Аз се споменах в началото и ти поизбяга, само че тя ще се върне при нас. Става дума за Заяц Козлодуй. Заяц, да. Не, че избягах, просто сега темата е различна. Темата ме интересува. Да. Разбирам. И там също ще има тежък политически разговор. Чиста ли е, не е ли чиста европейската, как се казва, номенклатура или определението. Наскоро се говореше за това, нали, че едва ли не е била определена като чиста енергия. Това е тема, която със сигурност ще говорим, но мен ще бъде интересно и в рамките на малката коалиция Демократична България, какви ще бъдат политическите настроения, тъй като примерно основните непримирими опоненти сякаш са ДСБ и Зелено движение. За едните и за двете руската ядрена енергетика е недопустима, но ДСБ сякаш гледат на ядрената енергетика като на чиста енергия, за разлика от Зеленото движение. Последният въпрос от моя страна е такъв. Политически какво означава това действие на Русия? Особено в доста комичния контекст на това, че има страни, които доставят оръжие на Украина и не им спират газа. Има страни, които доставят оръжие на Украина и Русия прави опит да им спре газа като Полша. И има страни, които не доставят на думи оръжие на Украина, като България. Страни като нас, които са и тако и вако, опитват се да бъдат на два стола да седат и Русия им спира газа. Как да си тълкуваме политически, как да си обясним това действие на Русия спрямо България, която традиционно е сервилна към Москва? Русия просто използва... Сега, първо, чисто документално дойде момента, в който ние да правим плащане първи. По-скоро, нека бих казал случайност, но такъв е времевия период. Да. И поред тая причина, тъй като не сме се съгласили веднага това да стане по схемата, по която те са ни предложили, се случва това спиране, тъй като ние сме задали въпрос всъщност, кажете ни точно какво искате да направите, какъв ще бъде курса на рублата и така нататък. Но иначе това е един политически ход. Тоест ние сме изразили готовност да платим в рубли. Не. Нищо подобно. Ние сме попитали каква е тази схема, която ни предлагате, защото ние имаме договор, в който пише, че плащаме в долари. Да. И в този договор, в който пише, че плащаме в долари, вие изведнъж променяте условията и ние не можем да разберем при промяната на тези условия, защото руснаците се позовават на форс-мажор заради президентски указ и така нататък. Всъщност какво ни казвате и къде са гаранциите, че това плащане ще бъде окей за България? Mm-hmm. Няма отговор от Русия и това е причината формалната да бъде спрян газа. А иначе, чисто политически, безспорно това е политически акт. Русия хваща най-слабата колеблива страна в Европейския съюз и в НАТО. Удря едва шамара, за да знаят останалите като Италия и Германия, защото това е сигнала към Италия и Германия. Това не е... Нашите 3 милиарда, те даже не са и капка в морето от общия износ, който е на Русия и от това, което потребява Европейския съюз. И не са те проблема. Тук по-скоро иска да се направи една демонстрация. Путин прави демонстрация за това какво може да се случи с Италия и с Германия, което вече ще бъде огромен проблем. Защото една малка България с нашата... Малко имам предвид като консумация на природен газ, а не, че тук покрай външния министър особено звучение има вече тая дума. Но покрай нашата малка консумация ние практически няма да има никакъв проблем само от резервите на други европейски страни тя да бъде задоволена. Истинската цел на Путин е да направи демонстрация какво ще се случи с големите консуматори на природен газ, големите клиенти на Русия, за да могат те да внимават при взимането на решение, например при изпращането на танкове за Украина. Надявам се това да не повлияе на Германия по никакъв начин. Доколкото знам, Италия изключително активно търси алтернативни доставки. За нея е малко по-лесно, защото е близо до Африка. За Германия обаче ще бъде малко по-трудно. Така че това е случая днес. Добре. Видях Кирил Петков с да и с не, може да ми отговориш, сигурен съм. Видях Кирил Петков преди около час да дава пресконференция. Замина ли за Киев в крайна сметка или не заминава? След няколко часа.
Добре, И окей. ако позволиш да седне Да. само финално, защото е Да, много разбира се. България има един много лесен начин да намали зависимостта си от газ. В момента, по признание на шефа на ЕСО, над 19 гигавата соларни ВЕИ-та чакат да бъдат присъединени, чакат въобще одобрение от ЕСО, за да започнат част от тях да бъдат изграждани. Най-вероятно не всички от тях ще започнат, но поне едно 5-6 гигавата ще бъдат. За справка, те работят горе-долу около 20% от мощността. Около 20% от времето. Представи си 6 гигавата, в 20% са близо 2 гигавата, т.е. близо 11 козлодуи. ЕСО обаче не ги присъединява, не им дава становище, не им дава възможност въобще да стартира изграждане. А това и тук не става дума за някакви вейта на субсидии. На чисто пазарен принцип хората просто искат да се присъединят към бизнесите, искат да се присъединят към мрежата. ЕСО саботира този процес и от 19 гигавата кандидатстващи за миналата година са присъединени около 60 мегавата, което е абсолютно нищожно количество. Това вече трябва да се промени. Ние сме в нова ситуация и вариантите са или ЕСО да направи рязък завой, или да се върви към смяна на политиката в самия електроенергиен системен оператор. Добре, благодаря ти, да приключим тук. Ивайло Мирчев, народен представител, 47-ми парламент с листата на Демократична България. Благодаря ти и успех в тази ситуация. Благодаря.